Здравейте! В днешното клипче ще ви покажа как да си направите ето такава висулка с вашето име, която може да бъде използвана като ключодържател. Също така много добра идея, че може да бъде закачена на раница или на друг ваш любим предмет, който може да съдържа вашето име. Ще използвам тази джаджа. Стан не е необходим за тази висулка. Най-отдолу използвам такова маничко топче, на което ще си намуша първия ластик, който минава през топчето, и го закачам внимателно от двете страни. Използвам, работя с два ластика едновременно. Този ластик, който е в топчето, го прехвърлям отгоре. Дърпам леко надолу и поставям отново два. Отново долните ластици прехвърлям отгоре. Сега поставям първата буквичка. Името, което ще изпиша, е Мари. Трябва да започнем от последната буквичка от името. Аз вече съм си ги подготвила с ластици. Слагам последната буква от името. Отново долните прехвърлям отгоре. Поставям отново две преди следващата буква. Следващата буквичка слагам. Издърпвам надолу. Отново два ластика. Издърпвам надолу и слагам следващата буква. Издърпвам. Отново два.
И последната буквичка. Ще сложа още 2 пъти преди халката. 2 двойки ластици. Сега тази е първата. Издърпвам малко надолу. И последните ластици. За да мога да поставя халката, първо левия прехвърлям при десния, след като двата са от едната страна, ги хващам заедно и ги разпъвам до другата страна. Така ще ми е по-лесно да поставя халката. Ето така. И висулката е готова.